10 литра са 100 кг. По 50 стотинки или час колко литра. Сме дали начален час 12. Ето заради това. В болницата в нашия град медицинските работници са с най-ниски заплати от цяла България. Не може в страна, членка на Европейския съюз, една медицинска сестра да получава основна заплата 280 лева, а един лекар 360. Ние не знаем защо правителството и общината за едни са майка, а за други мащеха. Не може само на 100 км в град Монтана една сестра да е с основна заплата 550 лева, а във Видин 280. Да ви дадем пример с община Добрич. Там, в болницата, на всеки работник общината дава 90 лева месечно към заплатата. Имайте в предвид, че от 1 януари тази година основно отделение, както закриха и урологично отделение от тази година. И ако не успеем, ще си тръгнем от тази болница, този град и тази държава. Благодаря. Давам думата на Венелин Пинтов, представител на Инициативния комитет за учредяване на Евро-Швейцарския технически университет. Драги съграждани, Швейцарския технически университет, но по политически причини беше отказано да се акредитира университета във Видин. Ние обжалвахме това решение и Върховният административен съд произнесе в наша полза, като отмени решението на Агенцията за оценка и акредитация към Министерския съвет. Сега е наред активността на хората, които защитават интересите на град Видин. Калафат, който няма възможности. Защо? Как вие, господа управляващи, създавате условия на гражданите от Видин и община Видин да упражняват правото си на труд и да получават достойно възнаграждение за същия труд, съизмерим с другите градове? Унищожаването на историческите ценности на Рациария, Бонония, Видин, замъка Баба Вида. И тук искам да ви кажа, че се гордея, че съм роден във Видин и съм видинлия. И се срамувам, че живея във Видин. Чудно ми е, защо господин кмета на 6-ти етаж не се срамува от некадърното си управление? Защо не се срамуват? Аз поначало в града съм познат като, не само в града, по телевизията, като комедиен актьор, но свърших, спрях, не мога повече да се смея, а само се озъбвам. А защо се озъбвам ли? Защото погледнете града, погледнете улиците. Всички тук, или 90% от присъстващите тук сте безработни. Мизерствате, гладувате и търпим. До кога ще търпи този народ, бе? До кога ще търпи този народ? Но това вече не се търпи. Позволете ми сега да ви кажа едно стихотворение на един голям български революционер и поет Стефан Стамболов.
Първо ще кажа здравейте на всички. Красен град, всеки ден вървят нещастни, оплашени и напрегнати хора. Хора, които няма как да се разходят през почивните дни и да не вият опаковки и найлонови турбички по улиците и парковете. Хора, които са напреднати заради все по-малкото работни места и все по-малкото квалифицирани служители. Хора, които са оплашени за децата си и за себе си, подминавайки още 3-4 бездомни кучета по пътя за вкъщи. Хора, нещастни, защото изпращат детето си да учи в друг град или в чужбина. Хора, заминаващи да работят някъде далеч. Това са моите и вашите родители. Тези хора може би ще станем и ние след време. И смятам, че никой от нас не иска да е такъв. Искаме да съживим изкуството и спорта във Видин, да бъдем образовани и да вървим напред. Всички искаме чисти паркове и спортни площадки във Видин. Всички искаме университет и развитие в бъдещите си професии във Видин. Искаме бъдеще във Видин. Искаме развитие във Видин. Искаме шанс за щастие и спокойствие тук. Тук в нашия красив град с богата история и надежда за светло бъдеще. Моля ви, нека спасим бъдещето на Видин. Съграждани, между инициативния комитет и кмета на община Видин имаше кратка кореспонденция. Позволете ми да ви прочета нашето писмо, съответно отговора на господин кмет. Многоуважаеми господин кмете, в писмото нямаме У, но аз го приемам.